Какво става, хора? Аз съм Иван и днес, както виждате, Лъчо ще ми избира драфта. Ха-ха, точно така. Пичи, бе, той ми открадна интрото. Така че да, чухте го, днес той ще ми избира драфта, така че нека да започваме. Правилото е, че ако видим един футболист на Манчестър Юнайтед, задължително трябва да изберем него, защото той е фен на... Не. Аз се базик. Не искам, верно. 4-2-3-1. 4-2-3-1. Любимата информацията игра. Така. Това е единственото добро нещо, да ще ти избера, я видим. Оле Гунар Солскейр избираш. Чудно, защо е? Така. Ма, бе. Тук избираш Окугава. Who the fuck is that guy? Така, left mid. Охо. Ей. Айде, ще ти избера Караско. Яник Ферейра. Че е добра Караска. А, Караска, карта, аз поговоря, брат. Оу. Добре, Орсолини мисля, че изглежда доста добре. Продължаваме манчата с грозде, може да вземем и Наки Уилямс. Така. Оу, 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 оу! Манчата, нали? Чакай, чакай. Аре, Кимих. Окей, бебе, опраща нещата, ама айде. Така. Дай. Оу! Рубен Алкараспо, знака е. Аре, Адамс, Адамс. Адамс, да бържиш някакво кемистри по ме. Виша лига. Оу, шит! Бълъка. Шеймъс Колман. А това е човек? Шеймъс Колман. Добър карта. Как може си? Оооо, тук мисля, че знам кой е моят човек. Ракицки. Добре дошъл в отбора, пич. Сериозно ли си в момента? Ракицки, добре дошъл в отбора. Лучи в момента е точно обратното на това, което правиш е зума. В момента е ме... Оооо! Леле! Този Хименес изглежда доста симпатичен. Тип, да шаки си правиш, бе, брат! С такива картички! Но аз не съм казал да го избираш, ти сам си го избира, аз казах просто, че изглежда симпатичен. Едуардо Камавинга, айде. Реал Мадрид фена. Но ясно. Да имаш един Реал Мадрид футболист. Оу! Аре, Гудуин да имаш един добър супер съп. Какво да е добър? Оооо! Родригес! Не, Меси, Меси. Не, Санчес, не този за 95, не Меси, този Меси. Меси, Меси. Добре. А, майко. Моят. Добре. Аре, Рубен Алкарас. Живота му даде втори шанс. Брат, стига, бе, майна. Рубен Алкарас. Брат, не 9-3-5. Брат. А, човек, стига. Джамал Мусиала, перфектно влиза в отбора. Ей, имаш връзка с Кимих, ей! Имаш връзка с Кимих и Джамал Мусиала. Пате, то верно ме трови, човек. Виж. Е, плюс 4 кемистри. Пичме, моя ви ударете един лайк, защото си изгубих. Ооо! Май беше застълкан. Я чакай само ти погледна отбора, я цъхни квадрат. Или там фут спада. Я дай нагоре. Да, същички. Добре, я да видим сега. Не настрани са. Аре, искаш ли да сляп? Га. Не ги помня какви са, мисля, че първия беше Кантона, така че няма да е първия. Мам. Казвам ти номер 3. Французин, ако не е друго. Само че от серия А, с кой ще го вържем? Е, плюс 2 кемистри, ето виж, имам бати кемистри, то ти правя. О, никакъв. Ууу, Буфон, айде, легендата. Джан Луиджи Буфон. Направо да го играте, то вяри ви. Да, бе. Така, нека видим тук вратарите, о. Мандата. Не, Диего Лопес ти влиза много по-добре. Бате, нямам думи. Джан Луиджи Буфон на врата. Пичове, моля ви, напсувайте лучи в коментарите. Оооо! Фил Фолден, ще умреш! Фил Фолден. Майка ти деба! Ебавам се, Тареми. Как Тареми, бе? То не го ли викаш? Тареми. Не, знаеш какво е, Фил Фолден. Ебси, майка, опа! Тоя футболист не мога го ползваш. Бате, майка ти деба! Така, Тело, Марко Суренте, Фабиан, Румен... Еми, мисля, че тук Тело е нашия избор. Ето имаш ти мога да си изън картачка. Сам си не да е пул... Ооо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 о! Боланга! Добре дошъл в отбора! Уилям Карвало! Е, този от отбора на Фив Кръсъл, бе! Уилям Карвало! Е нашият избор тук. Е, го виж, бе! Плюс 5 кемистри! Помисъл плакваш! Сега нека позная, Тиаго Силва с щупани крака. Крис Молинг.
Добре, най-после адекватен избор. Само че е без кемец. Мархом. Охо, Велтман. Тук мисля, брат, че е нашия избор. Нямам десен бек да вържа тъпите защитници и ти ще ми зареш. Велтман. Некъв с 64 бейс. Велтман е нашия човек. О, Дин Хендерсон. Добре, раз геве кемистри. То ти падна кемистрито. Как паднал? Не паднал. Падна бе, брат. От 20 и нещо стана на 19. Не, не, беше 20. А, верно. Опа, не ми шанс. Така, значи, искаш аз да ти избера отбора, как да играеш. Ще да умреш. Не бе, спокойно бе, няма да е такова, с тия футболиста. Значи, то искам... Това нападател. Вернер го махаш извън групата. О. А, така. 9-9 пейс, 9-4 шутинг, брат, та карсичка уникална. Форстап, да, ама, ама ти си го избра сам, аз не ти го избрах, така че... Уилям Карвалю искам да е титуляр този матч. 40! Пейс! Уилям Карвалю искам да е титуляр на място на ония там. Да. Е, брат, аз Кимих, сега... Кимих махаш, Кимих. К- а бе ми си майката, бе. Добре. Така... Чува, моля ви, в коментарите напсувайте го толкова кивеш, молим. Дай, дай, дай менеджера, дай менеджера да видим, менеджера. Тука ще... Господин Млад Меринджей, 24 са определящи. Така... Ами, тука мисля, че Зигнер е нашия човек. Зигнер... Чай, ще сетих за това. Мерин Зигнер. Кова една танцирка там, аз лежам за... Добре, неми... 22 кемистри. Аре, пичува, това беше от мен. Аз трябва да напускам. Ева Ованка, мерси, че ме покани. Успех, здравта, брат. Да го духаш, смешник. Пичове, лъчо ни строи доста вратално и поне мене. Как че и реса, трябва да се оправяме сами, както виждате. Чакайте да го измислим това как да вдигна малко това кемистри. Няма да играеш. Топ. Буфон, може ли да играе? Не, не може. Колко искам да ползвам тази картичка на Тимо Вернер, ма не можем. Зай. Арте да играем, да падаме първия матч и всичко. И сега гледате, бате, тук е четвърт финал, полуфинал, тук също... Това ще е скандално! Ма нека видим, да? Ако паднем първия кръг, както най-вероятно ще се случи, поне имам извинение. И лучо ме трога. Значи да. Нека видим. Сега пича, като види отбора ни, най-вероятно ще се смее. Той няма да го види дори. А. Добре, пича, просто рефина. Можеш да си вкараш автогол и тогава да не же пич. Е, гати. Добре, стискам палци поне за един драфт толкън, да. Като паднем първия матч, поне да имаме един драфт толкън, за да мога да запиша още едно видео, примерно с някой още. Еми, още някой чувар, макар и по-малък. Може пък с някой по-голям чувар в бъдеще, аз снимаме, кой знае. Възможно. Възможно, бърто, тама да. Нека видим сега какво ще правим. Нека видим отбора на нашия опонент, да ви ще бъдем размазани. Тер стеген на вратата, Милитао, Живет, охо, ясна работа. Бен Йедер, дали това ще бъде първото попадение, не? Какво спасява на Туис Лопес? От Давид Лопес, пъска на мен, няма значение. Вратарчен, който е 79, направи бати спасяването, човек. Удар на Винисио, сега много, много страни от вратата. Елзебио. Винициус. Винициус Жуниор. Надиграва нашия отбор. Винициус. Пас там и това е гол. В 10-та минута Бен Йедер успява да открие голвата си сметка за този матч. Де шанс сега за нас да контратакуваме. Ове Гунар Солскияр. Много добре успява да се измъкне Ове Гунар Солскияр. Пас и това е гол. Един на един връщаме се в матча. В 14-та минута успяваме да изравним резултата, гол на Джамал Мусиала. Солскияр. Лориент. Не успяваме да се измъкнем, грешка там! И това е гол! 2-1! Обратът е факт! Какво се случва? В 22-та минута правим пълен обрат, пичове. Колман обаче. Адамс. Кимих. Пас към Гудвин. Успява да задържи тази топка Гудвин. И я губи, това е Дуспа! Дуспа в 27-та минута на матча за нас. И това е великолепна възможност да вкараме още едно попадение. Оле Гунар Солскияр. Изстрел, гол! 3-1! 27-ма минута! Вече ни се... Бата, това е несериозно. Този пич го доминираме с този отбор, човек. Това е
пас към Гудвин. Великолепна възможност! Солскияр! Ще имаме ли гол, да? 4-1 в 34-та минута на матча! 4-1 доминираме, пичове, това е скандално! Това, което се случва в момента на нашите екрани, е скандално и е доказателство, че с какъв ти отбор да сте в драфта, винаги може да печелите. Стига да си вкарвате положенията. Солскияр! Ориент! Ориент, не откара премине, да към Гудвин. Центрираме! Кимик! Няма гол, добавка, гол! 5-1! Какво се случва, бе, пичове, бе? Абе, аз с добрите отбори не мога да размазвам играчи по този начин. Този или е много слаб, и аз съм много вързан. Отлична възможност, справяме се и тук. Айде, бе, остана. Не ми казвай, че играта храшна тук, що? Остана, бе. Компа ли храшна, не? А, you lost connection. Какво? Не ми казва, че това ще говори като загуба. Това ще гади е? Не ни бори матча, пичове. Абе, това е някакъв майтап и трябва да е, бе. Е, не, нямам думи, това не е нормално. Значи как може... То пич го доминирам. Цял матч. И то с разлика. И накрая просто всичко ще крашне. Ще ме изкара от мача. Ето, connection-а нещо се изгубил, няма че. И ще не така. Вкарвам си го сега и просто левкаме, защото ще изнервям. Така че да, пичове, нямам думи за това, което се случи тук и що. Щяхме със сигурност да преминем в следващия кръг. Какво става, бе, брат? Може ли да ме вкара в мач поне? Може ли? Ако и сега не стане... Край, джиджи. Това беше. Ще пробваме все пак. Не. Както и да е, тъп пичове, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да дарте един лайк, абонирате се с камбанка за мен и за Лучо. Сами видяхте, че аз нямам вина за това, което се случи. Нещо буквално си крашна е така. Не знам какво стана в интерес на истината. И просто ме изкари в момента, но ме пускат матч. Така че да, ще си ми следващото видео. Чао!